Здравейте! Днес ще си приготвим пролетна баница за спанак. Ще ни трябва 300 г спанак, 70 мл слънчогледово олио, 300 г кисело мляко, 250 г краве сирене, 1 чайна лъжичка сода бикарбонат, 50 г масло, 4 яйца, още едно яйце и малко кисело мляко за заливка и точени кори за баница 400 г. Спанака, който е предварително измит, нарязваме на едри парчета, като се стремим да премахнем по-голяма част от дръжките. В тиган загрявам 3-4 супени лъжици олио, където ще задуша спанака. Котлона е на 8 степен от 9. Задушаваме за 3-4 минути. Ето така изглежда задушеният спанак. Сега ще го прехвърля в една купичка, за да може да изстине по-бързо. Ето ще го разстеля по стените, за да може да се охлади, защото в противен случай яйцата ще се сготвят. Към вече изстиналия спанак добавям сиренето, което натрушавам с една виличка. Сега ще добавя 4 яйца. Ако вашите са малко по-големи, добавете 3. Моите бяха по-малки, затова сложих 4 яйца. Леко ще разбия жълтъците, след което ще ги смеся с спанака и сиренето. Докато аз смесвам, вие можете да харесате видеото и да се абонирате. Така помагате на канала да се развива и да мога да създавам нови рецепти за вас. Благодаря ви! Сега към киселото мляко, което отделих, ще сложа чайната лъжичка сода и ще прибавя към останалата смес. След това ще разбъркам всичко до хомогенна смес. Добавям и 2 супени лъжици олио. Сега си приготвям корите, оставям ги на страна и започвам да навивам баничките. Първо взимам една кора, ще я намажа с олио, може да използвате и от маслото, като го разтопите. Намазвам кората, не много, само малко, колкото да се слепят корите. След като първата е намазнена, слагам още една кора отгоре. Слагам 3-4 лъжици от плънката, като внимавам да няма твърде много плънка по краищата, защото след това при навиването ще излезе.
разпределям равномерно върху цялата повърхност на кората. Сега ще навия първо на руло. Ето така внимателно. Не е необходимо да е много стегнато. След като е навито на руло, просто хващам от единия край и ще го завия като розичка. Ето така изглежда готовото рулце. Приготвила съм си една тавичка, в която ще подредя всички розички. Ето така изглеждат. Сега чуквам едно яйце с 2-3 супени лъжици кисело мляко. Това ще ни е заливката за баничките. Сега заливаме баничките с заливката. Заливаме с разтопеното масло и печем в загрята фурна на 180 градуса за 35-40 минути. Ето така изглеждат готовите банички. Ухаят на масло. Гарнирах с кисело мляко. Нека сега да я разчупим. Много са хрупкави, златисти, ухаят на пролет. Още са горещи, но ето така мекички, сочни, с много плънка, чудесни за пролетта. Ако ви е харесала рецептата, може да се абонирате и да натиснете камбанката.